Добър ден! Идвам да застраховам колата си при вас. Много добре сте решили. Точно при нас, да знаете. Каквото и да се случи с колата ви, дори да изчезне, ви даваме чисто нова кола. Ще моля тогава застрахувам и жена ми. Редник отива при ефрейтора и казва: Ефрейтор, жена ти дойде при теб. Жена ви дойде при вас, поправя го ефрейтора. При нас беше вчера, днеска дойде при теб. Води се дело, разпитват обвиняемия. Кажете, обвиняемия, какво сте направили, какво се случи? Какво се случва? Аз се връщам от 3 месеца командировка, аз съм шофьор на тир. И след 3 месеца връщам командировка вкъщи, гледам жената леко разголена, гледам прозореца отворен, един тича по гащи по тротуара, фана шкафа и го фърлих по него. Така, вие какво ще кажете, питат съпругата? Ама какво да ви кажа, бе? То беше много топло, аз се бях разголила малко, бях отворила прозореца, защото беше топло. Мъжа ми дойде, погледна през прозореца, хвана шкафа и го фърли от прозореца. А вие какво ще кажете? Какво ви казвам, бе? Аз сутрин, да ви казвам, бегам по гащи пред блоко за здраве. И както си бегам, един шкаф ми се надена от главата. Питат четвърти свидетел. Вие какво ще кажете? Аз нищо няма какво да кажем, баче. Я нищо не видох. Я бех у шкафо.